Добре, така това видео го започва. Мале, много съм грозна. Добре, колкото по-рошеви сме, толкова по-хубави сме. Да, не? Добре, това е най-хубавия ми фон. Моето одяло. Много хубаво. Но съм на терасата, защото имам най-хубава светлина. Току-що баба ще ме заключи на терасата. Кой си мие колата в 2 часа на обяд, бе, човек? Това не се случва така. Добре, това как ще го обработа? Искам да кажа, че си изтеглих едно приложение, което се казва InShot, не знам как се казва, обаче е много добро за обработка на видеа, така че това видео може да е обработено изцяло от него, за да го тествам. И то най-накрая, след толкова години, след толкова време, след толкова мъки, искам да кажа, че открих устройството, на което ми е най-удобно да обработвам и не е телефона. Аплодисменти. Нека да се чуят аплодисменти. Открих най-доброто устройство, таблета ми, който го използвам не само за това, и за за дизайнерство на дрехи. В смисъл, рисувам дрехи и си ги принтирам, примерно. Могат да се покажат тук модели, ако изобщо имам такива. Много са грозни, много са зле, обаче просто това е положението. И да, това е просто положението. На него не само това, просто си гледам през приложенията и през него. Даже оттам качвам повече неща, отколкото от телефона вече. На новия канал беше изтрито видеото новото от него и няма да има повече такъв канал, защото просто такива са нещата. Няма да се случва това нещо. Няма как да стане. Кой минава? Аз не мога. Това не става. Аз гледам срещу прозореца. Това не се получава. Това няма как да стане. Ето, минава някой. Аз не мога да не видя какво става. Добре, както и да е. Казвам ви чао и ви отпращам някъде. Някога, утре, други ден. Не знам. Това ми е аутфита за навън. Много е готин. Аз отново съм навън. Надявам се това да работи. И сега ще ви покажа малкия аутфит, с който бях навън. Вие сте видяли преди малко кадри отвън, защото бях на пейката при любимите ми баби. И просто прецених, че трябва да ви покажа роклята, с която съм. Си е много така, с някакви много готини такива шарки, точно като на прибабите. Накрая си открих трепери ми ръката, защото си крепа на ръката това. Искам да кажа, че след малко ще ви покажа какво ще ям за вечера и как спа. И котето. И ще ви разкажа за него, но трябва да се преоблека, защото тази рокля е само за навън, защото ще отцапам вътре и не ми е удобно да седа с рокля вътре. Така че правим един транзишън. Хоп. Пренесохме се в моята тераса. И сега ще си коментираме някакви неща обещавам само 4-5 минути, за да не е толкова дълго видеото и ще поговорим за котето. Това е Рафи, принц Рафаел. Първо как се стигна до тук и всичко, започвам да обяснявам едно по едно. Първо, майка ми разглежда обяви за котета, защото обмисляше да си вземе коте. Вижда Рафаел и веднага се влюбва в него и разбира, че е единствено станал. Рафаел е рижав и е на 1 месец, а там пише, че е на няколко седмици. Стига де! Той в момента мялка, за да го пусна. Вижда го, влюбва се в него, пише на жената, тя отговаря много бързо, обяснява, че ще остане при майка си примерно за още 1-2 седмички и ще ни го даде. Всичко минава окей, 1-2 седмици минават, жената ни го донася. Обаче майка ми преценява, че вече не иска котка, откакто вижда как се спи една вечер с малко коте. Де факто Рафаел. И тя преценява, че ще ни го даде. Та в момента тук имаме коте. И сега ще го покажа, защото да. Доколкото знам е вакциниран и обезпаразитен, не съм сигурна в това, което казвам. Още е на 1 месец, сега е на 1 месец и е доста пораснал от първите му снимки. Тук ще се появят на екрана, както обичам да показвам снимки.
Вие не ме чухте. Ще покажа снимки на екрана тук някъде. Ще се появят на него преди и сега след като вече живее при нас. Защото когато го взехме, той беше едно много слабо котенце, а вече може би една седмица живее при нас и доста така напълня. Аз ще те покажа. Да, ще те покажа след малко. Това не искаме да пада върху нас. Така. Добре. И така, чешко. Това е за него. Сега ще ви го покажа и на живо, да го видите на камера. Бях навън, както ви казах. Ще ви покажа какво ще ям и ще си легна да го дообработя това, което снимам, защото обичам като го снимам, да го обработя и да е готово за качване, защото дали ще го кача в събота или в неделя, или утре, или други ден ще бъде качено, не съм сигурна. Нужно ли е сега тия коли да минава точно сега, когато аз снимам видеото? Нужно ли е това? Нужно ли? Да, благодаря. Накъсвам видеото на части, за да мога по-хубаво да снимам, да прехвърлям кадрите през приложението, за да тествам всичките му възможности, защото до сега само с CapCut съм обработвала и с никое друго приложение. И за първи път тествам друго приложение, което е безплатно и тук е малко по-различно, но когато знаеш да работиш в едно такова приложение, всички други са ти като вода. Защото реално не е толкова трудно, защото аз запомних абсолютно всички главни неща, които трябва да имам в моето видео, за да бъде една идея по-обработено. Но много се радвам, че качеството на телефона ми е доста добро, вече и звука се погрижих за него, за да не е толкова тихо. И това е просто много готино. Нищо, че гледанията отново са малко, но това не ме притеснява и не ме спира. Защото да се отказвам. Макар и че един път качих на Close Friends в Instagram Story, на което бях написала линк към новия ми влог, обаче го изтрих, защото някакси просто не се почувствах готова да качвам линкове в Instagram, а пък amo ли в TikTok, защото той, какво ще каже оня, какво ще каже включително и родителите, които все още не знаят за това. Да, единия. Но, да. И това е положението, което е. Спирам видеото и направо вървим към вечерята. И също така да ви покажа малкото котенце, което като Майл ще му дам микрофона да се изкаже. Точно като един типичен Жоро Игнатов, който ще пита защо се скарахте. И така. И това са кадрите от него, защото той нищо повече не може да покаже от това. Все пак реших да благоволя да ви покажа какво ядох и какво вечерях, защото забравих да снимам тогава, когато ядохме. Извинявам се от факта, че съм изрязала повече от фона, обаче съм в кухнята и отгоре са шкафове, отдолу е мивката, няма нужда да ви я показвам. Нямате нужда да гледате моите мебели. И сега ще ви покажа какво вечерях. По принцип съм човек, който обича да вечера много пълноценна, така да се каже, храна. Смисъл, нали, първо, второ, трето, така. Обаче днес се случи, че утре ще ходим да ремонтираме моята стая и просто трябва да станем доста рано, за да успеем до края на деня да сме готови. Просто трябваше да приготвим нещо както за сега, така и за утре за закуска. Така че да може да го носим в другия апартамент, в който ще ремонтираме стаята и заради това е така. Иначе по принцип ям много по-различни храни. Нещо, без което не мога да живея, мекички. Така, аз съм в кухнята и се чуда какво да ям и да пия. Обаче сетих, че може би не съм ви казвала за едни чаши и реших да ви ги покажа просто. Но първо ще ви покажа котката, ако не съм ви я показала. Ето го, вижте го как се напапанил. Детето. Не, Рафаел. Не, мамо, не. Хайде да не се превръщам в някои познати лица. Нали не? Няма нужда просто.
Молим се да бъдат чута с тази брошка тук. Това е моята любима нова чаша, за която не знам дали съм ви я показвала. По принцип това е ваза, това не е чаша. Купих си я по Свети Валентинските колекции, защото бяха излезени навсякъде такива чашки с ръчица. Аз просто няма как като колекционер на чаши цял шкаф, нали, то шкаф тук е пълен само с чаши. И нямаше как да не си я купа, може би съм я показвала. И е много готина, сега ще пия нещо с нея, обаче много готина такава хамелеонова. Много сладка. И това е ваза, това не е чаша. Към нея има и купа. Купа. Същата. Много са готини. Това е купа, това е ваза, но не ми пука, защото аз имам още една ваза, която е до мен, която беше първия ми лате арт. Ако беше изобщо лате арт. Ако наистина го пазя, може да се появи на екрана, ако не, сори. Най-готиното нещо. Тая ваза. Тая ваза е толкова готина, че по едно време бях толкова обсебена в тази ваза да си пия кафетата и фрапетата, че просто това, тя даже е излющена отвътре. То няма да се види. Той няма да се види колко е улюпена. Тя направо отвътре е отвратителна. Много готина. Много готина ваза. Тя даже отдолу се изтъркала. Абе ужас, тя е много стара. Моля ти се. Котенце. Ограме ми главата. Това е просто. За хората, които си мислят, че това е алкохол, не е алкохол. Това е газирана напитка. Не приемам алкохол. Не приличам на някои действащи лица. Нали, никога няма да приличам. Моля ти се. Не. Мамо, престани. Да, мяу. Това е виновникът. Той иска да се завре зад хлади. Не, мамо, не. Това не е начина. Стига, моля те. Да. Но това не е алкохол, не е бира, не е... Да, това е безалкохолна газирана напитка. Сърби мануса. Шеям бой. От кой ли? Може да са 3 лица. Едното е котката, други 2 не ги казвам. Мале, много сърби носа. Мале, тия хора ще ме прибият от бой. Да. Моля, как да се разбера с това? Как да стане? Добре, мамо, нормално ли е това да го правиш сега? Другите котки така ли правят? Така ли правят търмоз? Тук вече пия вода и гледам залеза и се подготвям вече да си гледам филмите и да заспивам. Тук вече съм при Майла. Така, появихме се. Така, вече съм в другия апартамент, който вие много добре сте виждали. В момента Майла е зад гардероба. Лепят тапети усърдно. Майла иска да ме хапе. Защо ме хапете? Кажете сега, изкажете се. Ядох преди малко. И така, просто не си много, защото ме мързи. И най-тъпото нещо, забравих си шибаната си мигалка за таблета и не мога да правя нищо. Нищо не мога да правя без нея, защото съм си настроила таблета така, че само с нея да работя. И за да спра връзката между таблета и писалката, трябва да е при мен писалката. Писалката е в нас. Чакайте. И така, просто е това положението. Не знам къде е Майла. И си взех дневника също да пиша в него. Обаче, хубавата ми енергия беше в дома на баба, а не тук. И аз ще я придам тук и няма да имам хубава енергия, така че няма да го направя това нещо. Не знам, що ще пия реално. Не знам.
Просто явно не искам никой да чува какво говоря, примерно. И се въртя като някакъв пумпал. Тук и Майла не иска да излезе. Така. Майла се намери. Тук е долу. Майл, чакай. Ето я туфлекчката. Настави сладка, кажи нещо на микрофона. Не. Отново го хапа. Тя има някаква любов и предния път хапа микрофона. Има някаква любов към микрофони, който му пада батерията помежду другото, защото като свети зелено и след малко светне червено, което означава, че ще му падне батерията. Има малък sneak peek за цвета на тапетите ми. Преди да ви покажа реално резултата от стаята ми. Това е първоначалното лепене, след това глите и всички други места допълнително ще бъдат наставени и долепени, обаче няма да е днес, защото няма време. Ние трябва да се прибираме и така нататък. Реално искам да кажа, че ако имате търпение, можете за един цял ден да налепите всичко. Реално искам да кажа, че ние. Аз нищо не съм правила. Само подавах някакви чертожни инструменти и подпомагах там да трия масата, да чиста масите, така, да затварям и да отварям прозорците, да си пълна вода, да правя кафе. Нищо повече не съм правила, но да, реално. Просто трябва да се долепат след време. А сега, значи, почнали са в 8:20, сега е 12 часа нещо такова от 12 часа. И му остават още няколко пъти да залепят нещо и са готови с официалното залепване. И сега ще ви покажа цвета на тапетите. Той не е цвят, има животинки на него, по-точно пеперуди, защото когато съм си ги купувала, бях малко по-малка, в една травма, една драма тогава. Нали, можете да гледате моето видео промени, което е, мисля, че първото или второто видео в моя канал, така че можете да го видите и да разберете за какво става на въпрос. Тогава се чувствах малко в депресия, бях много травматично и тогава си бях избрала тези тапети. Някакси много ми беше хванала и тогава носталгия и някакви такива неща към предни години, в които беше много модерно пеперудите и шаренията 2020-2021. Коментирам. Нали, кои са годините и просто някакси много исках такива тапети, обаче вече не. Но реално стаята стана много хубава, защото е много готина за започване на видеа. В смисъл, много готин е бейграунда отзад, не е това зелено, грозно или пък ние сивите тапети прибавя с някакви шарки, като на пръчесилото и някакви такива работи, така че много готино да... Просто тия тапети са много готини. Така, донесох ги. Много са готини. Така изглежда едно от ролцата, понеже изрязват, наставят и остават доста големи парчета, в момента се карат отзад, за как да се сложи и да се настави тапета, но както и да е, ето така изглежда половината, някаква началото на един тапет, който е наставян много готини тапети, обаче тук не виждате истинската същност и истинския външен, така че след малко, когато станат готови, ще се включа в стаята сама, без да има никой, за да ви я покажа и да снимам малко по-подробно, защото все пак искам да си направя снимки с стаята, след и преди лепенето на тапетите, как изглеждаше преди. Имам една много стара снимка, сега ще снимам отново, за да си припомням след години колко трудно беше да изтърпя това мъчение, защото много мраза да не работя аз. Защото когато работя, аз го правя по моя начин, обаче когато някой друг работи, те командва. И ти се чувстваш гадно. Но както и да е, нека да не става дълго това видео, което ви правя. Обичам ви и след малко ще ви покажа кадри от моята стая. Готово е! Вече стаята е готова, тепетите са залепени, вижте ги колко са яки на тези пеперуди, които ми дават вайб на 2020, защото са много шарени и много готини. Цял живот мечтая да видя тая стая такава. Така, да. Така, завършвам този влог, защото трябва да почвам travel влога. Защото утре заминавам на почивка и аз трябва да снимам багажите ми, всичкото ми и да докача това, защото е неделя и да. Така, отвързах си косата да приличам поне на нещо, ще ходя навън, така нататък, но завършвам това видео и просто ви казвам да чакате с нетърпение travel влоговете, защото ще бъде един от Венеград, един от морето, за което малко повече ще поговорим в следващото ни най-вероятно видео, така че ви пожелавам приятен ден, лека вечер или когато гледате видеото и
ще се радвам да напишете коментар под видеото, да харесате, да се абонирате и до нови срещи!